Здравейте! Започва поредното издание на предаванията на живо през Google+, наречени Беседи в градината. Аз съм Георги Станков и имам удоволствието тази вечер да разговарям с един гост от Дряново, който се казва Александър Македонски. Благодаря най-напред за това, че отделихте време за да ни гледате и за вашия интерес. Трябва да споделя, че това е нова традиция да се правят подобен тип публични предавания през Google+, но тя дава възможност на много хора да участват активно в различни инициативи, да споделят опит и идеи, което прави комуникацията много по-лесна, отколкото беше преди. Така че използваме Google+, и хенгаутите в Google+, за да ви представяме интересни личности в тази рубрика, наречена Беседи в градината. Най-напред искам да благодаря на Георги Георгиев от Велико Търново, който ни даде идеята да поканим Александър Македонски в предаването. Благодаря, Георги. Благодаря също и за това, че ни предложи доброто име Беседи в градината, защото аз дълго време мислех за беседи в Google+, но Беседи в градината звучи по-добре. За тези, които не знаят, градината е името на малката неправителствена организация от Хасково, под чиято инициатива и егида се провежда този тип разговори на живо в Google+. Една малка организация кани друга организация, която също е малка, но много активна, и човекът тази вечер, може би тези от вас, които пътуват между градовете, тези от вас, които са активни и се заглеждат по билбордовете в големите градове на България, са забелязали интересен билборд, на който пише "Добротворците, които променят цял град". Кои са тези хора? Откъде са? С какво се занимават? Никой от нас може би нямаше да знае, но те са от Дряново и един от тях тази вечер в предаването ни на живо е тук. Това е Александър Македонски. Добър вечер, Сашо. Добър вечер. Много ми е приятно, че участваш в този хенгаут. Благодаря ти за това, че се включваш и че си готов да споделиш опита на твоята организация, личните си търсения, идеите, които ви движат, това, което ви вдъхновява. За мен наистина беше огромно откритие и още веднъж благодаря на Георги Георгиев за това, че хора от малък град могат да преобразяват не просто градската среда, но по някакъв начин и умовете и начина на мислене на хората, с които живеят и които живеят. Така че благодаря за това, че ти се отзова. И първият ми въпрос може да е много странен, но ми беше безкрайно любопитно. Откъде идва това име, Александър Македонски? Рода ми е от Македония. И историята е много любопитна. Всъщност, доста лютичък род сме били. И когато България се освобождава от турско робство, а Македония все още остава под ръка на Османската империя, нашия род остава там. И се случва една трагедия тогава. Турци изнасилват, двама братя и една сестра тогава. Турци изнасилват сестрата. Моята рода, която е много буйна, намира турците, режат им главите на центъра на селото и веднага след това са направили единственото възможно нещо да се преселят в България. Защото друго спасение за тях не е имало. И идват тук в България. Фамилията всъщност е била Палипи Перкови. Тя е доста показателна за характера на рода. Макар че аз държа да отбележа, далеч не съм толкова пиперлив, колкото моите прадеди. И когато идват тук, всъщност всички почват да казват македонците и в някакъв момент естествено се случва, че фамилията става вместо Палипи Перкови и става македонски. Разбирам. Историята е впечатляваща. И така и стига и до мен това име. Аз не съм първият в рода, който носи това име. Един от няколко. Аз допусках, че вероятно имате връзка с Македония. Тук в града, в който живея, също има хора, които са от Македония, бежанци от Македония, и също има фамилия Македонски, между другото. Да, очевидно е било много лесно хората да приемат топонимията на мястото, от което идват. Има фамилия, която се казва Драмалиеви, поради същата причина, защото са дошли примерно на Драма. Всъщност Хасково, в града, в който живее, има два бежански квартала. Единият се казва Тракийски, другият Македонски, което подсказва откъде са дошли първите им заселници, бежанци от Беломорска Тракия и Беломорска Македония. Добре, и от
пали пиперкови, македонски. Но кое е това, което е останало в рода, което се е предало, освен спомена, семейното предание? Кое е това, което ти смяташ, чувстваш, че си взел от своите деди? Това, което те прави днес личност? Ами, вярвам и много ми се иска да е така. Това, което е останало, всъщност да е на примиримостта и хъса. И когато започнеш да правиш едно нещо, да го докараш до края. Да не се отказваш по средата, да не се отказваш при първите спънки и трудности, каквото и да ти струва това. Добре. Впечатляващо. Да не се отказваш. Лесно Да. звучи. Лесно звучи, когато го казваш. Проблемът е дали наистина може човек да го реализира. Не винаги може. Аз самия не винаги успявам, макар че се старая да успявам. Добре, кои бяха героите на твоето детство? Може би ти звучи странно да те питам за такива неща, но аз вярвам, че човек, когато е започнал да прави нещо много смислено, нещо, което е кауза, то не е дошло от някъде. Идва от семейната среда, затова ме интересува и това семейно предание. Идва от нещата, от които се вълнували личността в нейното детство. Кои бяха твоите герои? Или хората, които те вдъхновяваха? Ами, аз израствайки в Дряново и в едно много малко село до Дряново, понеже горе-долу до 7 годишна възраст съм в едно малко село с 10 къщи до Дряново. Общо взето няма голям досег с комуникация и със свят. Като всички малки деца гледах анимационни филмчета и други такива неща. Но нямах идоли, няма герои, които да ме вдъхновяват постоянно. И харесвал съм анимационните герои, разбира се, но те не могат да ми бъдат идеал. Но това, което ми е останало много ясно в съзнанието е как с единственото друго дете в селото, в което израснах, понеже бяхме само две деца, нямаше други никакви деца. Той беше 4 години по-голям от мен. С него само строяхме къщи. По цял ден се чудихме къде, каква къща да построим. Имахме план да построим и стадион и сигурно щяхме да го направим. Големият ни проблем беше, че нямаше къде да съберем хора за отбор в селото. Така че трудно ми е да кажа някакви конкретни идоли, но да речем нещата, които съм правил тогава, са ме вдъхновявали и те се отразяват и днес в работата. А как намери съмишленици? Как се организирахте с хората от МОГА? Ами, за всеки историята е различна от МОГА. Моята история лична е преди 2 години и аз вече не помня точно как, с Ники, който също е част от ръководството на МОГА, се разбрахме да направим едно почистване на една крепост до Дрянския манастир. Тя е известна крепост, казва се Града, намира се отгоре по ипотеката на една скала, много красиво местенце, много хубаво. Ама беше в отвратително състояние. Толкова беше обрасъл в драки, толкова беше тревата е превзела, че всъщност не можеш да познаеш какво има там. Вижда се нещо кръгло, нещо от някакви каменни зидове, обаче какво има, не знаеш. И тогава се организирахме двамата с него, аз тогава живеех в София и поканих доста мои приятели, които дойдоха тук хем на гости. Ние с Ники така се базикаме, че си каним приятелите на трудов туризъм в Дряново. И дойдоха доста хора. Дойдоха хора от Каделине. Всъщност от Дряново бяхме 4-5 човека, другите бяха примерно от Враца, от Монтана, от София, от Русе, от Каделина, цяла България. Някакви хора бяха откликнали. И направихме много масивно, много хубаво почистване. Крепостта лъсна цялата, много красиво стана, много приятно. И това някакси ни зареди тогава и ни показа посоката. После мина доста време, в което нищо не правихме, само сме си говорили някакви неща, докато миналата година беше февруари, може би или марта, вече аз не помня точно. Някой каза, май беше Ники, аре да се съберем и да си направим организация. И понеже не искахме да правим много организация, МОГА всъщност е организация, която е създадена в 2002 година, тя не е нова, но беше прекратила дейността си за последните 4-5 години. И ние на практика възобновихме една стара организация, в която сме членували преди това. Аз членувах в тази организация, когато бях в гимназията. И когато свърших гимназията и отидох до училище в София, спрях да членувам, просто нямаше как. И сега, връщайки се тук, всъщност, това беше едно от първите неща, които направих. Да възобновим организацията и всеки дойде по различен начин. Някой чу от някой, с други се познаваме. Преди това, примерно Галя, която ни е председател,
ние с нея, понеже сме в един град израснали, се знаем, но не се познавахме. И за нас ние се преоткрихме на практика в организацията с нея. Каква е мотивацията на хората? Разбирам, че може да бъде различна за всеки, така както и личната история на всеки човек. Това, което го води и което ви е срещнало, също станало по различен начин, но... Точно така. Да, мотивацията е различна. Ако може да я обобщиш по някакъв начин, кой какво го е вълнувало, кой какво го е довело. Вероятно не е само едно нещо, много са ясно. Основният принцип, според мен, който ни мотивира е, че когато правиш добро за средата около себе си, средата ти се отплаща с по-качествен живот. И това е което води всички. Вече при всеки от нас има някакви малки нюанси, други причини и прочее. При един е носталгията към място, в което е израснал. При друг е любовта към природата, около Дряново, да речем. При трети е това, че иска да си отделят децата в малко населено място, както са гледали него. При всеки е различно, но общото това, което според мен ни свързва, е това, че ние знаем, че променяйки средата около себе си, си правим живота по-качествен и по-добър. И това зависи от нас, не зависи от някой. А тук е лесно. Тук е много по-лесно да се случи, отколкото в един голям град. Всъщност, твоята история е много интересна. Израстваш в малко село, отиваш в много голям град, не по нашите стандарти, и отново се връщаш в малък град. Вероятно имало нещо, което още в самото начало по някакъв начин е белязало твоята бъдеща активност. Факт е, че се връщаш в малкия град. Вероятно не е било, защото няма работа в София или няма възможност. Не, напротив, аз си не пуснах работата. Но дойдох тук, за да се занимавам с мои проекти. Имах неща, които исках да правя и сметнах, че тук ще ми е по-лесно да ги направя, ще ми е по-ефтино и резултатът ще е също толкова добър. И за сега смея да твърдя, че нещата се получават така, както съм ги планирал. Похвално е, радвам се, че е така. Говорим за организацията ви. Кои са основните ви цели? Да ги наречем средносрочни, краткосрочни, дългосрочни. Примерно до края на годината, какво очаквате да направите в най-обозримо бъдеще? Доста са проектите за тази година. Краткосрочните ни цели са да си изпълним проектите, които сме планирали за тази година. Най-големият от тях е организирането на първия фестивал в чест на Колофичето. Всъщност, Дряново, много хора смятат, че Колофичето е роден в Търново, защото там е творил най-много. Но той е дряновец и той е една от страхотните възрожденски емблеми на Дряново, която не е добре използвана, не е добре, ако искате, дори материализирана. За нас беше важно да започнем да правим нещо в тази посока. Да, точно това, което виждат зрителите в момента, е портрета на Колофичето, който нарисувахме. Тоест нарисуваха го артистите от 140 идеи, които дойдоха в Дряново миналата година май месец. И тази година сме планирали фестивал, в който ще довършим цялата стена. Тя е доста голяма и наляво и надясно има още много пространство. И цялата ще бъде подчинена на творчеството, на принципите, на идеалите на уста Колофич. Ще има доста занимания за деца, но може би в детайли за фестивала после. Също така много мащабен проект, с който сме се захванали, е въвеждането на IT образование в едно от местните училища в село Максим Райкович, където от следващата година ще има специална паралелка информационни технологии, в която ще се преподава програмиране, веб дизайн, всякакви такива съвременни неща от специалисти, които го работят това в момента в фирми, които са успешни. Не от хора, които просто някакси са стигнали до тази позиция и те не знаят много за какво става дума. Тоест ще правим опит и за сега доста успешен да свържим бизнеса с образованието. Това, което се говори от години, как трябва да се случи, ние се опитваме и всъщност не е толкова трудно да го направиш. Въпрос на малко срещи и контакти. И имаме много проекти за облагородяване на средата, за искаме да нарисуваме и стълби, доста почиствания, залесявания, много дребни неща. Хората могат да влязат в сайта ни и да разгледат програмата ни. Тя е доста голяма. Това са ни краткосрочните цели, да си изпълним тези задачи. Добре, тук виждаме една снимка от една от вашите дейности. Всъщност, като че ли въвеждането на IT, една вметка само, като че ли
Това е един от най-добрите начини да се запазят младите хора в един град. Точно Когато не така, са да. когато не са пряко зависими от производството и от други дейности индустриални, които са били обвързани с материални ресурси и така нататък, може би това е решение Мгм. за град като Ами, Дряново. да, така е. Ние нямаме инструментите да открием нови работни места. Не М. можем да направим предприятие, с което да задържим хората тук да работят. Но това, което може да направим, е да им дадем такива знания, че да не е нужно те да бягат от града, за да си намерят препитание и да живеят достойно. И това стои в основата на въвеждането на IT обучението. Защото всеки знае, че програмист може да работиш от почти всякъде. Трябва ти интернет, компютър и толкова. Да. Може ли да ни разкажеш малко повече за ето това изображение? Това е едно залесяване, което направих миналата година, Мгм. април месец. Засадихме 100 дръвчета. Тук са доста доброволци и членове на организацията. И сме се събрали накрая, след като свършихме с работата, на една полянка до жилищния квартал. Доволни доста изглеждаме от свършената работа, както гледам. И това ни беше един от първите проекти, всъщност. Едно от първите обединяващи неща. Лилия Николова пита, има ли проект, с който се гордееш най-много? С всички се гордея. Сега малко ще отговоря шаблонно на този въпрос, но така е. Всичките са ми важни, всичките са ми на сърце. А, Пейката на любовта, която направихме на Дрянския манастир, стана страшно емблематична. Тя ми харесва ужасно много. Видеоклипа, който заснехме за Дряново, който се казва Ела в Дряново, Ела с усмивка, за мен е много символичен и много важен, макар пък да не е толкова разпространен и гледан и да не се знае за него толкова много. Всеки проект с нещо ме е докоснал, защото съм участвал във всичките, ровил съм пръста, като правихме пейката, носил съм спрейовете с момчетата, като рисуваха стената, брахме сливи, за да съберем пари, за да направим фестивал тази година. Всяко нещо ми е ценно. Може би, да, Чакай, извинявай. Брахте сливи. да, брахме сливи. Направихме една кампания сливи за графити миналата година. Ама това е страхотно, което сте го направили. В смисъл, наистина впечатляващо. Събрахме се доста хора от организацията, доброволци. Тук трябва да благодаря много на Мира и на Дейвид от Гешевю. Аз съжалявам, че им правя реклама, но просто не мога да го спестя. Тия хора са страхотни и благодарение на тях ние всъщност намерихме връзката с един от хората, които имат огромни сливови масиви край Дряново, който имаше нужда пък тогава от помощ. И това, което направихме ние, че отидохме, работихме цял ден, брахме сливи и после получихме средства, с които да направим фестивал. Сливи. Разбира се, не изцяло, но помогнах. Добре. Мгм. Това е страхотно, че сте толкова иновативни и вариативни в това, което правите. И че няма добър или лош вариант, а просто има работещ вариант. Тоест, Мгм. аз съм много впечатлен от това, че някой се заема и не се притеснява, че ще се отраска, че е срамно или нещо подобно. Да. И то не е нищо срамно това да работиш. Добре, каза ни за така нещата, които планирате през тази година, а, Мгм. като фестивал Колюфичето, който наистина ще следя с интерес. Надявам се Да. да може 6, да го 7 и отразим. 8 юни. 6, 7 и 8 юни. Страхотно. Да. Надявам се, че ще може да го отразим по някакъв начин и през хенгаутите, които правим. Добре, ако погледнеш малко по-напред, 3 или 4 години напред в бъдещето, какво искаш да сте постигнали тогава? И в организационно отношение, като организация и като проекти и дейности, като ангажираност на общността, в която работите и за която работите, какво ти се иска на малко по-далечен етап? Целите им са доста идеалистични. Ние не мислим за организацията в административен план. Примерно да имаме повече доброволци, да имаме повече членове, да правим това и това и това. Единственото, което имаме за цел е да направим живота в Дряново по-добър, града по-интересен, по-привлекателен, да върнем хора с деца тук, т.е. да доведем хора с деца тук, които да живеят, а тези, които сега живеят тук, да не искат да го напускат този град. И това е много просто да върнем живота в Дряново, защото той го напуска със всеки изминал ден. Дори в момента го напуска, въпреки че ние правим доста неща.
Добре. Значи разказахме проектите ви до сега. 5-метровата стена с образа на Колю Фичето, който е роден в Дряново, макар че малко хора го знаят. Залесяването, то беше ли, всъщност това ли е залесяването, което беше свързано с Деня на Земята 2013 година? С Деня на Земята правихме почиствания тогава. Залесяването, честно казано, не помня дали беше свързано с Деня на Земята. Не знам, може би някой друг от организацията би ме подсетил сега, но да не съм тук. Да, докато се подготвях за разговора ни, търсих малко информация и всъщност срещнах, че някакъв човек от Габрово е предложил 100 фиданки. Бил е готов да предложи 1000, но в Габрово са му ги отказали. Точно това е историята. Аз предпочитах да бъда деликатен и да не я разкажа всъщност, защото не правя реклама на Габровска община по този начин. Така че точно това е историята. Миналата година имаше много сериозен ураганен вятър тук, който се бори страшно много дървета. В Габрово също и се появи този човек, който предложи да подари 1000 дървета на Габровска община и те го отрязаха. Ясно. И ние разбрахме за това нещо през Фейсбук, свързахме с него, писахме му и той на драго сърце откликна и ни даде 100 фиданки. Страхотно е, че има такъв човек. Може да му кажем името, в смисъл, ако предполагам, че той няма да се притеснява от това. Ние можем, само че аз не мога. Аха. Добре. Да, не мога да не се сещам просто как се казваше човека. Не съм правил и аз контакт с него. Допълнително ще тук ме хвана на тясно. Няма проблеми за това. Сега ето, това нещо е наистина впечатляващо, изумително и страшно красиво. Да. Това е релефната карта на България в мащаб 1 към 100 000. Да. Колкото успях да открия. Това беше готова карта, която вие възстановихте или... Да. В снимките има една снимка как изглеждаше карта преди да започне възстановяването. Картата е строена 1962 година от една учителка в Дряново, Бонка Типова се казва. Любопитното е, че всъщност това е най-точната релефна карта на България, правена някога в такива мащаби. И имало няколко възстановявания на картата, някои по-успешни, други не толкова успешни. Да, ето така изглеждаше преди да се захванем за работа. Това беше преди. Това беше преди, може би около, не мога да кажа с точност, но около 10 години не беше закачана картата и беше цялата облущена, оперена, имаше отчупени върхове по нея. Беше доста неприятна гледка, всъщност с нищо не прикриваващо вниманието. Това е проект на Ники, много е важно да кажа, че той се захвана с него още преди 2 години, започна да подготвя нещата, да търси спонсори и хора, които да помогнат. И успяха миналата година с помощта на организацията да го осъществят. Спомняш ли си датата, на която открихте? Това е снимка от откриването. Беше август месец, някъде средата на август, но кога точно. Добре, значи Габрово Дряново, може да се гордее не само с най-точната релефна карта. Той Габрово може да се гордее с релефната карта в Дряново, така че. Има ли такава всъщност в Габрово или уникална ли е за България такава изложена навън като експозиция? Не е уникална. Аз лично знам, че има такава Стара Загора. Чувал съм и за Вършец, не съм сигурен. Знам, че има на няколко места такава релефна карта, обикновено в дворове на училища ги правят, но със сигурност това е единствената, която е възстановена в момента и изглежда по този начин. Няма друга. С това е уникално, но не е единствената карта. Добре. Предполагам, че това поне може да вдъхнови още хора в градовете, където има такива релефни карти, да се ги поддържат, да се ги пазят здрави и чисти. Да, но. Показахме малко снимки от това как се подготвя пейката на любовта. Откъде дойде идеята точно за това място? Ти каза, че ти е много любимо. Но... Да, интересното за това място е, че малко дряновци всъщност знаеха за него. Представете си, ако дряновци не знаят за него, какво става за туристите, които ходят на Дряновския манастир, да го намерят. И всъщност, когато преди, може би, 15 години направих една по-мащабна реконструкция на района около Дряновския манастир, облагородиха го туристически, направиха алеи, екопътеки с мощите и прочие. Създадоха тази екопътека, която върви над скалата на Дряновския манастир, много интересна и тя беше страшно голяма, много хубава, с едни мощчета, водоскоци, минаваше страхотна красота и направиха някакви панорамни площадки. И от някъде просто е останало във времето, че тази площадка, конкретна панорамна, с тази пейка е пейката на любовта.
Защо обаче историята мълчи? Само го знаехме така. Имаше хора между другото в организацията, които наистина не знаеха къде се намира това място и си мислеха за други пейки, когато обсъждахме какво ще правим. И много искахме да направим нещо наистина емблематично, нещо, което да се ползва от много хора, да се вижда често и да има реален туристически принос към облика на Дряново. Смея да твърдя, че ежедневно туристи посещават сега пейката, отзивите, които получаваме, са страхотни. Страхотни. Много е впечатляващо. Има и страхотна гледка. Тя гледката е всичко там. Може това е гледка, която вдъхновява хората да се обичат. Да. Трябва да направим някаква така. асоциация. Така. Само един проект не споменахме, между другото, голям, който сме направили, а той е важен също. Една кампания с Националната асоциация по приемна грижа за децата от основно училище Васил Априлов в село Гостилица преди Коледа. Кампанията беше безкрайно успешна, слава Богу, и много, много важна, защото наистина изтормозени от живота деца, които също не заслужават това да им се случва. Да, това са децата точно. Успяхме да им осигурим, да намерим спонсор, който да осигури отопление на училището за целия сезон. Успяхме да съберем подаръци за всяко едно от децата. Благодарение на ансамбъл Зорница от София, които направиха благотворителен предколеден концерт, събрахме средства, с които купихме чисто нови зимни обувки за всяко едно от децата. Осигурихме пасти за зъби, четки за зъби, чорапи, всякакви такива ръкавички. Страшно много фирми и хора се отзоваха. Ние обявихме кампанията, старта на кампанията на 27 ноември. На 5 декември бяхме събрали повече неща, отколкото можехме да раздадем в училището. Прекратихме кампанията, хората продължиха да пращат неща и след Нова година имахме пратки от Лондон, мисля, че от Чикаго получихме една, от Прага, от Берлин, откъде и не. И в крайна сметка събрахме над 500 подаръка, които раздадохме на социално слаби деца от цялата страна. Единствената причина да мога да си обясня, че хората така сърдечно са откликнали на вашата инициатива, е, че вероятно ви имат доверие. Иначе не мога да си го представя. Тоест явно с работата си сте направили така, че хората да ви вярват и да ви използват като посредници, когато искат да даряват за нещо добро. Което по някакъв начин пък е също атестат за това, че вършите работата си по най-добрия възможен начин. На мен ми се иска да вярвам, че е така. И в тази връзка бих искал да попитам, как посланията ви стигат до местната общност, до хората от Дряново? Чудесно. Ясно е какво искате вие за Дряново, т.е. ти го разказваш. Това да върнете хората или да спрете да напускат, да дадете възможност да се образоват и да имат умения, с които да бъдат независими от местната икономика и от конюнктурата в икономически смисъл, с сайти обучение и така нататък. Но как те реагират? По какъв начин ви чуват? Колко ви чуват? Как се включват в това, което правите? Чуват ни много. Комуникацията ни е прекрасна с всичките. Няма нещо, от което да не може да се оплачем. Има разни гледни неща, разбира се, но те са всякъде. Разбираме се добре с институциите, което е много важно и срещаме подкрепа, доколкото те имат възможност да осъществят някаква. С хората обаче, това е по-важното, с хората, как ни върви комуникацията и тя е повече от чудесна. Дряново е малък град и е много лесно всъщност на улицата да срещнеш много хора, с които да си говориш и на които да разкажеш какво искаш да правиш. Много хора са вече в интернет, слава Богу, и виждат посланията ни, и виждат резултатите ни, когато се разхождат по улиците на града, виждат какво сме направили. То се вижда с просто оком, не е нужно да полагаш някакви специални усилия. Като ходиш сутрин за работа, минаваш покрай картата и виждаш така, каквото е днес. И няма нужда някой да ти обяснява нещо повече. Така че отзивите са прекрасни и виждаме много хора, които истински се вдъхновяват от това, което правим. Идват, помагат ни, с всяка инициатива хората са все повече и повече. Има хора, които отделят от залъка си пари и идват и ни ги дават, за да правим нещо с тия пари, което е повече от трогателно. И всъщност за мен тези малки дарения са особено важен символ и както ти каза, атестат на нашата работа. Защото за един човек, който
той не е материално подсигурен прекрасно и прочее. Това е доста трудно в малък град като Дряново. Да отдели 50 лева от месечния си бюджет, който да даде на нас е страхотно просто. Това е безкрайна благодарност и всъщност това ни задължава да бъдем все по-добри. Добре. Работите страхотно с местната общност. Тя ви вярва, подкрепя ви и извършва дори трогателни жестове. А каква е комуникацията? Доста идилично. Не, това би било най-добрият вариант. Тоест, хубаво е. Мисля, че хората много пъти наистина разпознават искреността и реагират на това. Вярвам, че хората на всекидневно ниво, в своя живот, могат да открият кой е искрен и кой не е. Така че, явно вие сте за тях. Това е нещото, което ги е привлякло, за да ви помагат. Ако така добре разговаряте с институциите, с хората, интересно ми е как разговаряте с институциите. Било те държавни, общински, т.е. този публичния сектор, по какъв начин има комуникация с вас? Доколко успявате да намирате общ език с местните институции? Вероятно, щом като трябва да правите нещо с училища, общински, публични собствености, вероятно трябва да се обръщате към тях, така че там как е? Да, така е. Когато се занимаваш с обществена собственост, няма как да не го съгласуваш с местните власти. За наше огромно щастие, за нас вратите са отворени навсякъде. Хората ни слушат, допитват се до нас, когато имат нужда от някаква експертиза, която ние можем да дадем. Не винаги могат да ни помогнат материално и финансово, това е съвсем нормално, но аз предпочитам да вярвам, че доколкото могат да го правят, да го правят. Така че в това отношение нямаме никакви проблеми. Нали се е случвало заради бюрократични спънки или заради, както на много места всъщност се случва, заради характера на някой, заради някакви лични недоразумения, да бъде спряна работата на цяла една организация. И умишлено да се слага кол между спиците, нали, на колелото на работата. Така че в това отношение не можем да се оплачем. Разбира се, винаги има още какво да се желая, то няма как, но за сега сме доста окей. А и ние между другото се стараем се нещата, които правим, не винаги успяваме, разбира се, но да са финансово независими от местни власти, категорично от политически партии. Тоест няма вариант на ни политическа партия да ни подкрепи финансово. Сега, ако искат да дойдат като граждани да съдят дръвчета, добре са дошли, нали? Но много се стараем да избягваме такъв финансов ангажимент, защото предпочитаме да си правим нещата на чисто, най-чисто начин и с спонсор. Добре. Какви са трудностите, които срещате най-често? С местната общност се разбирате, институциите, ако не да помагат напълно, но със сигурност не създават спънки. Но от какво естество са трудностите? Не говорим само за пари, то е ясно това. Те са от лично естество. Това да намерим време да се организираме, да намерим време да направим това, което сме решили да правим. Просто всеки един от нас, повече от нас работят, тези, които не работят са студенти или ученици, но особено работещите доста работим всъщност и не остава много време за нещата, които наистина искаме да правим с организацията, да ги направим. Така че поне за мен най-големите трудности са в това естество, да си организирам така времето, че то да ми стигне качествено да си изпълня хем работата, хем задълженията към много нещата, които искам. И да стигнем до конкретния повод, за да ни гостуваш днес. Кампанията за добротворството. Ето един от билбордовете. Те са 160 в цяла България. Такава информация имаме, да, че са 160. Добротворците, които променят цял град. Как изобщо се стигна до там Кока-Кола да ви покани за тази кампания? Поканиха ни всъщност актуално. Сайта actualno.com. Те от години си имат рубрика Добрата новина и добрата вест.
И те се свързаха с нас, казаха ни, че започва такава кампания, в която ще търсят добротворци от цяла България, че тази кампания я правят съвместно с Coca-Cola. И ни питаха дали имаме нещо против да дойдат в Дряново, да снимат нещата, които сме правили, да направят интервю с нас и да ги популяризират допълнително. Ние, разбира се, че приехме. Тогава всъщност не очаквахме какво ще последва. Не знаехме за билбордите, не знаехме колко е мащабна тази кампания. Дойдоха съответно екипа на Актуално, екипа на Coca-Cola също, запознахме се, говорихме си много, бяхме седнали на пейката на Любовта горе и се бяхме наредили нашата организация на пейката и те ни задават въпроси и ни снимат. И точно както ти ми задаваш въпросите, така ми ги задавах и те, и ние съвсем честно и откровено си отговаряхме. В един момент някои от тях просто се насълзиха от умиление преди нещата, които сме правили. И после ни се обадиха, казаха ни, че са страшно впечатлени, наистина много дълбоко впечатлени и искат, ако нямаме нищо против, да ни използват за старта на кампанията си, за билбордите си. Ние, разбира се, че приехме, защото за нас това е реклама на организацията, която никога не може да си позволим. Да. Тоест никога да не казвам, да сигурно в момента не може да си позволим. И приехме. Ако не се бяха случили тези билборди, сега нямаше да си говорим с теб по всяка вероятност. Да, със сигурност. Вероятно ще да е абсолютно неизвестна за мен организацията МОГА. Какво очакваш да се получи като резултат от това, че ви има на 160 места в България? От това, че ви виждат милиони българи, всъщност. Първият и най-пряк резултат, който е много важен, държа да отбележа, че той не е всъщност директно свързан с участието ни, т.е. ние не сме подписвали договор, че ако направим нещо с Coca-Cola, те обратно пък ще направят нещо за нас. Просто хората бяха толкова впечатлени, че се съгласиха да ни помогнат с реализирането на Колофичето фест, на фестивала за Колофичето. Което за нас беше огромен жест. Наистина не сме го очаквали, не сме ги молили да го правят. Те просто бяха впечатлени наистина от нашата работа и казаха, че искат да се включат и да помогнат. Това е, нали, в много краткосрочен план ползата. В по-дългосрочен план, когато като организация като нас, която изцяло разчита на спонсори, отидем на среща с бизнеса, позицията да преговаряш с бизнеса, когато си никому неизвестен, и позицията да преговаряш с бизнеса, когато те знаят цяла България, и в сайта ти виждат всеки ден по няколко стотин души и те седят и във Фейсбук и прочее, е съвсем различно. И ти можеш да предложиш и повече на бизнеса. Тоест ти не отиваш само да му искаш пари, за да направиш нещо прекрасно, но можеш и да върнеш нещо в замяна. Да му помогнеш и на него. Така че това е по-дългосрочната полза. Разбирам. Дали може да има полза за други организации като вашата? Или пък дали може да вдъхновите други хора, които... Аз мислех, че вероятно ще има и такъв непряк ефект дори. Силно се надявам да има. Положителният пример е заразителен, така че... Да. Надявам се, че ще го има. И аз. Искам още веднъж да върна... Успях да намеря една от снимките от една от вашите акции. Сливи за графити, за които ти каза, това, че сте работили, че сте брали сливи, за да спечелите пари, за да реализирате ваш проект. Мисля, че ето такива доброволчески акции всъщност няма как да не впечатлят не само Coca-Cola, но вероятно всеки човек, който има сърце и е отворен за това да помага на хората и да инвестира по някакъв начин, било то време или средства. Да, но една такава акция, не знам хората какво си представят, като заговорим за подобен тип акции. Цялото изживяване е много емоционално, много забавно, много такова чисто истинско. Ставаме рано сутрин, всеки си е направил сандвичи, някой носи чай, някой носи нещо друго. Събираме се по колите, който каквото има, тръгваме, отиваме, започваме да работим. Това са майтапи, лафове, гоним се, замеряме се с сливи, да не чува собственика на градината. Безкрайно забавно, като игра минава цялото нещо. Много е приятно. После сядаме, обядваме, сядаме на тревата, пълваме един голям пикник всички заедно, разливат се чайове, сокове. И е прекрасно, просто усещането е страхотно. Един въпрос от наш зрител. Николай Михайлов. Николай е психолог, който в момента прави докторантура в Съединените щати.
в областта на изследванията на общностите. Това се нарича още общностна психология по най-така обикновения начин. Позволявам се да го представя, защото той има силен интерес към самоорганизирането на общностите и това, което се случва на местно ниво. Въпросът на Николай Михайлов е: кое е по-важно за МОГ-а? Увеличаването на туризма, на влизащите потоци в Дряново или увеличаване на местния капацитет на капитала от всякакъв вид в общността? Този въпрос Николай го задава и във връзка с нашумелите напоследък примери за безвкусно, неумело използване на местната история за привличане на туристи. Тоест, има тънка граница между това как се използва местната история или как се използват събития, които по някакъв начин биха били интересни, като манастир, крепост и така нататък. Това, което го има в района на Дряново. И къде е тънката граница между това просто да се привличат туристи, които да оставят парите си, и това да дадеш умения на хората устойчиво да печелят и да живеят. И кое е по-важното за вас? Това е като въпроса дали да дадеш на човек вериги да се нахрани или да му дадеш верица и да научиш да лови риба. Това е въпрос. Ти го каза много по-разбираемо от мен. Благодаря. Да, това е въпрос. Разбира се, че по-важното е да научиш човек да лови риба и да може сам да се изхрани. Но България е в такава ситуация, в която много често наливането на средства за ученето на човек как да лови риба не винаги дават ефект. Защото средата е толкова опорочена сама по себе си, че ти дори да наливаш хиляди, стотици хиляди милиони в образование, макар че това не се случва за съжаление, но дори да наливаш, това, което правиш, после губи ефект заради средата, защото тя смачка, просто смачка. Ако да речем на едно дете, вие сте психолози, сигурно го разбирате по-добре от мен, но поне моята преценка е такава. Ако на едно дете времето минава в 8 часа сън, 8 часа на училище и 8 часа игра навън и време с родителите, трудно тия 8 часа в училище могат да компенсират другите 16 часа извън училище. Много трудно. И затова е важно да вървят двете неща ръка за ръка. Тоест, както и да учиш хората да правят неща интересни, да не злоупотребяват с историческото си и с културно наследство, защото аз, понеже работих известно време като журналист, доста време съм прекарал по фестивали, по концерти и по всеки такива неща и съм се нагледал на безвкусица. И винаги съм се ядосал как може един ресурс да се влага за толкова безинтересни и скучни неща, които на никого не се харесват. Или пък другата насока на развитие, че ако една община има ресурса Хикс, тя го влага в дейности, които да се харесват само на хората, които са вътре в общината. Но не го влага в дейности, които да привличат нови хора. А новите хора са знани, капитали, те са повече от това, което вече има в общината. И затова нещата, които ние правим, се стараем да, по отношение на туристопотока, наистина да увеличим туристопотока, защото това само по себе си води повече хора, които пък имат повече знания, имат повече опит, имат повече средства. И една малка част от тях остава в Дряново и повишава общия капацитет на Дряново от гледна точка на знания, пари, възможности, идеи и прочие. И от друга гледна точка се опитваме да образоваме местните хора по какви ли начини, включвайки ги в нещата, които правим, създавайки тази IT паралелка в училището. Ние сме и доста в началото на работата си, разбира се. Ние от една година работим, ако първата една година я изкарахме в създаване на визуални неща, сега вече се насочваме повече в работа с деца, което ни беше голям минус всъщност през миналата година. За да може да научим тези деца да ценят, те сами да създават неща и после да ги ценят и да създават нови. Добре. Още един въпрос имам аз, който по някакъв начин отново е свързан с тази етична страна. Било то за потоците от туристи, които оставят пари, но става дума отново за... Ще се върна към ето този билборд. Подкрепям идеята, че е добре да се разпространява доброто и че трябва да се споделя.
В този смисъл за мен това е добро решение. Къде се намира пък границата между това да популяризираш каузата си и да си на билборд, на който има и фирмено лого? Питам го, защото когато споделях линк за събитието, имаше един коментар на едно място: Coca-Cola плюс добро, въпросителна. Тоест някой го беше оставил под въпрос. Но мен ми се иска да те попитам за това, че по-скоро да коментираш доколко има в България. Аз имам за себе си отговор. Напърво, какъв е твой отговор на това? Може ли да има фирма, т.е. да има корпоративна социална политика? отговорност. Да, точно това е, което ме интересува. Как се развива тази култура сред бизнеса? Аз нямам много големи наблюдения. На местно ниво със сигурност има бизнес, има малки фирми в Дряново, но техният ресурс е ограничен предвид пазара, с който работят. И те се опитват да ни помагат, но със сигурност нямат капацитета, дори да имат желанието, не могат да отделят такива средства, за да ни помогнат да направим всичко, което искат. Разбирам въпроса и едва ли не, той е много е проста дилемата. Доколко може да случи сделка с един вид с дявола, за мен това е безкрайно сбъркана логика. И обяснявам защо. Защото ако едно нещо е чисто черно, чисто бяло, по тая логика означава, че един човек като направи престъпление, той трябва на момента да стои до живота, до затвора. Тоест, едва ли не хората нямат право на грешка. Изхождайки от тая логика, че нещата са черни и бели. Те никога не са черни и бели. Винаги с нещо смесено някъде в някакви нюанси. Такъв е случай с Coca-Cola. Аз лично нямам отношение към продуктите им, но това, че те искат да направят добро, за мен само по себе си е добро. И не виждам никаква причина една организация като нас, която изцяло прозрачно и идеалистично харчи тия ресурси, да не се възползва от една такава акция. Просто би било света глупост да не се възползва на такава възможност. Разбирам те напълно. Ако сигнала, който подават организациите към големите корпорации, е такъв, нали, ние не искаме да работим за вас, защото вашето име е такова и такова, това ще бъде мотивацията на големите корпорации да изграждат социална отговорност. Никога. Те няма да го правят това нещо, ако получават такъв отговор. Така че процесът е двустранен. Бихте ли сътрудничали в бъдеще с бизнеса? Или бихте ли насочвали бизнеса за това как би могъл да помага? С удоволствие. Да. Имам предвид това, че Бил Клинтън има една книга, казва се на български "Да дариш", и в нея той обяснява как хората могат да даряват. Как културата на дарителството не се измерва само в средства, но и в време, в усилия, в даряване на умения. Заможните хора или корпорациите могат да дават и пари. Обикновените хора могат да дават и другото. И понякога може би е необходимо и да бъдат насочвани кой как да помага, кой с какво може да бъде полезен. Някакси се връщаме отново към това възрожденско начало, което беше описано в поемата Левски, че богати с парите, сюрмахът с труда, умите, нали, с иглите и така нататък, учени и с умът. Като че ли отново идваме към това състояние на нещата. Ти спомена, че е доста трудно да се намира времето и че това е ценен ресурс за вас, защото всичко, което го правите извън обичайните си задължения, дейности. Всъщност с какво се занимавате вие, хората от МОГА? Конкретно ти, започнем с теб. Аз се занимавам доста с веб разработване, за това всъщност и моят афинитет към IT сектора. И имам малко ателие за изработка на дизайнерски велосипеди. Тоест, ние взимаме колелета на хората и ги правим уникати. И създаваме изцяло уникални велосипеди. С това се занимавам аз. Галя, примерно, пък е пазарен анализатор за много голяма фирма и се работи от къщи. Ники е студент, Мануела е веб дизайнер и фотограф. Станимир работи в Дрено в една голяма фирма също. Всеки от нас работи по нещо някъде и се занимава. По какъв начин производството на уникални велосипеди може да подобри градската среда? Знам, че може да звучи леко и така
невистично, но все пак твоите идеи за това. Това е много, един от сигурно най-лесните въпроси за отговаряне. Общо взето, проблемите с трафика не идват от липсата на пътища за коли, липсата на паркови места, а идват от съотношението автомобили, градски транспорт, велосипеди. Когато автомобилите са ти повече, градски транспорт и велосипедите по-малко, имаш проблем с трафика. Когато автомобилите са ти по-малко за сметка на градски транспорт и велосипедите, нямаш проблем. Много е просто. И в този смисъл велосипедите, които ние правим и които са уникални, тяхната цел е да накарат повече хора с кеф и с удоволствие да си карат колелото. Тоест то да не бъде за тях просто една вещ някъде, а да бъде нещо, на което имат сантимент. И хем да им носи здраве, хем да им носи време, защото колелото, особено в големите градове, спестява страшно много време от пътуване. Носи невероятни емоции, ако си някъде сред природата. И в същото време да бъде нещо, към което имаш някаква такава нотка на емоционална привързаност. Защото е красиво, защото е направено по твой вкус, защото изразява твоята същност. Ще ти предложа да разгледаме едни модели на велосипеди. С удоволствие. Защото в тях са замесени българи и ще те помоля да ги коментираш като изпълнение, пък и като замисъл. Ще започнем с... Това е велосипедът Варна. Точно, да. Това е Варна. Този възрастен мъж с брадата е Георги Георгиев, който е създал най-бързото задвижвано от човешка сила превозно средство, доколкото знам. Точно така, този велосипед. Да. Имаше страхотен филм за този велосипед, между другото, и това е, може би този велосипед е емблемата на това, че в България има страхотни мозъци, макар че Георги Георгиев не живее в България, той от години живее в Щатите, но че България ражда страхотни мозъци в това отношение. Ние можем и правим много хубави неща. Това е невероятно постижение. Той не е класическия велосипед, не е това, което той има една конкретна цел, която трябва да изпълни, и това е да чупи рекорди за скорост, т.е. не е функционален. Но тази цел е толкова трудна за постигане. Да. Любопитното, между другото, е, че Георги Георгиев може да излъжа, не съм 100% сигурен, но със сигурност не е физик, мисля, че беше скулптор или нещо такова. Тоест, този велосипед не е продукт на много сложни изчисления, е продукт на неговата визия за нещата. Ето всъщност това е един от моделите, които са били рекорди. Това е Варна Диабло. Състезателят се нарича Сам Уитингъм. Ето как изглежда и механизма отвътре. Много интересно как спира това нещо. Изключително трудно. Да. Но освен това, Георги Георгиев е ангажиран и показвам тези примери, защото разбрах за твой интерес към велосипедите и това, че всъщност това е начинът ти да живееш и да работиш за удоволствие. Тоест не е просто професия, явно е много по-силно от професия. Но има и някои чисто насочени към социалния проект на Георги Георгиев. Един от тях е този, Триколка. Двама души, които могат заедно да излязат на разходка. Мислил ли си някога за собствени авторски продукти? Всъщност заради това исках да попитам. Мислил съм доста. За момента нямам финансовата възможност да инвестирам в такъв проект, за съжаление. Но това, което на мен ми е по-интересно, са не толкова бутиковите дизайнерски велосипеди, които ние можем да направим, а велосипеди за хора, които са с различна степен на увреждане. Отлично. Точно това искам да покажем. Един проект на Георги Георгиев отново от Съединените щати. Ето отново велосипедите Варна. Това е триколка за хора, които не могат да се придвижват сами, хора с физически недъзи, увреждания, грешка на езика. Усещам как понякога говоря с консервите от 90-те години. Но това е световен шампион всъщност. Има си състезания по каране на такива триколесни велосипеди и това е световният шампион, който се състезава с Варна.
С ръцете си той може и да задвижва, и да управлява велосипеда. Струва ми се, че би било много ценно за много хора с увреждане в България да имат възможност да се придвижват свободно и по този начин. Обичайните столове, куличките, които се задвижват с ръце, но са с формата на стол, не са толкова практични сякаш. И това ми се струва доста по-подходящо. Поне. Зависи от инфраструктурата на града. Още взето в България градовете малко са пригодени за придвижване на хора с всякакви проблеми. Да, физически. За каквито и да колички е трудно, да. Това ми се вижда доста обемисто, ако го изкараш, това не може да се движи по тротуар със сигурност, ако го изкарат, няма и велоалеи, които да са подходящи за него в момента, такива, които да не са много малко. Ако този човек излезе на шосето в София, няма да му е хич лесно. Като става дума за това, че обемисто, да, съгласен съм. Ще ти представя друг проект, който също впечатлява. Той е на Мартин Ангелов, който е архитект. Мартин Ангелов е един от архитектите от студио Funkt, млада група архитекти, които имат някакви идеи. Half-Bike ще видим сега. Half-Bike ще видим, точно така. Да. Мартин Ангелов е автор на Колелиния, която е много интересен друг проект. Да. Това поне е по-компактно, защото е сгъваемо. Как ти се струва на теб като изпълнение, като замисъл? Доколко е практично според теб? Много бих искал да мога да го покарам това нещо някой ден. На мен лично ми изглежда страхотно. Много е готино, много е иновативно, интересно е. Със сигурност има по-ограничено приложение по отношение на терените, на които може да се кара, но за градската среда, според мен, това е страхотна алтернатива. Наистина страхотно, можеш много лесно да го принасяш в метрото, в градския транспорт, особено в град като София, който не е пригоден за превозване на велосипеди. Тоест, нормативно е възможно, на практика е много трудно. Разбирам. Тоест, смяташ го за Аз смятам, че е много... Да, наистина е добро решение, много интересно и е практично. Просто е практично. Имаше една фотография, която не можах да сваля от сайта на Колелиния, при която този half-bike се предвижда дори по стълби. Можеше да се покатери по 3 стъпала. Не знам доколко това е реалистично, но поне така беше снимката. С малко повече умение, защо да не може? На мен като че ли ми липсва само седалката. Тоест аз лично бих се радвал да има една седалка на тази права стойка. Идеята на този тип велосипед не е за придвижване на дълги разстояния, затова няма седалка. Да, затова хората, които вече не сме в екстремните си години, това не е най-доброто решение, може би, но ще се надяваме, че ще пуснат и така софт версия за напредващи във възрастта хора. Добре, като че ли изчерпахме времето си, което бяхме предвидели за днешния разговор. Много благодаря на Сашо Македонски от Дряново, един от участниците в Сдружение Мога, Дряново. Хората, които са се заели да подобряват, да променят градската среда, а и начина на мислене и на живот на хората, с които общуват всекидневно, така че да създават добро, безвъзмездно, в полза на цялото общество. Благодаря на Сашо за това, което сподели. То беше изключително вдъхновяващо. Особено сливи за графити. Това наистина сигурно ще го сънувам. Но всичко, което правите, е впечатляващо. Надявам се да има все повече хора като вас, все повече хора да следват този добър пример, който давате. Надявам се и повече хора да почерпят вдъхновение от вашите идеи, да ви дават като добър пример, да искат да се срещат с вас, да се учите взаимно и да обменяте мисли и идеи. Това е едно от най-смислените неща, да се срещат хора, да обменят идеи и добри практики. Както казах и в началото, този хенгаут се проведе след като наш общ познат в Google Plus ни свърза с Александър. Така че благодаря на Георги Георгиев от Велико Търново за това. И искам да кажа и друго, че в бъдеще тази поредица от хенгаути, беседи в градината, ще бъде отново отворена за всякакви предложения от хора, които познават други хора, занимаващи се с смислени дейности. Така че
Познавате ли хора, които имат каузи, идеи и добър опит, давайте ги насам, за да ги представяме и да стигат до повече хора. Това е едно от важните неща, чрез които можем да общуваме и да обменяме тези идеи, които имаме. Сашо, дали би казал няколко думи за финал? Аз много да благодаря първо за поканата и благодаря и на Георги, че ни свърза. И освен да кажем на всички, че са добре дошли в Дряново и ги очакваме на гости, а и за по-дълго време, друго не ми остава. Добре. Още веднъж благодаря на Александър Македонски, благодаря на всички, които ни гледахте или които ще ни гледате на запис в YouTube. Този запис остава и ще може да бъде достъпен за публично гледане, така че винаги ще можете да се връщате към него, да си припомните някоя интересна идея, да чувате някои от мъдрите и много сърдечни мисли на Сашо и да се зареждате с добра енергия, защото хора като Сашо и като могат да променят не само Дряново, могат да променят много повече от един град, могат да променят мисленето на повече българи и да ги накарат да бъдат по-отдадени на такива каузи, като поддържане на градската среда, залесяване, помагане на хора в неравностойно положение, създаване на добри практики, иновативни форми на образование. Всичко това, което ще ни направи по-силни, по-богати, по-здрави в чисто духовен смисъл на думата. Благодаря ви. И по-щастливи. Да, и по-щастливи, защото това е, което остава. Благодаря. Благодаря на всички. Чао, чао.